И какво са хора? Аз съм Допсица за и днес ще играем в сървъра. Няма да има стрим, защото нещо са бъгна със световете, не знам какво стана и загубих къща, тук с мен е Иво. Да. Не знам какво стана, загубихме къщи, загубихме всичко. Абе, скелет! И почваме на ново. Да. Ще почваме на ново, какво като? Ара, ще намеря място. О, не, крипър! Ставаме на половин сърце, бе! What the fuck? Поне се събрах. Мога. Знаеш какво? Нали на мен нещо в Майнкрафта ми фаща Lime World. Много Lime World ми фаща и намерих някакво на Cookieman BG и си го кръстил Багав сервер. Багав сервер. Ама не е за 1.7 вече. Сигурно ти гледам там клипчета. Може би. Моите клипчета? Да, твоите клипчета. Не знам. О, да. Извинете хора. Добре, знах. Да, бе. Виждам, че си влезнал спокойно, не се нерви. Добре, стиши. Оле, аре, къде има? Ама то да ме ти дава пари или някакви? Не. Как пари, бе? Мисля, че ти дава пари като... биеш. Като какво? Като биеш живот. Аз чупя с кирката дърво. 4, това е половина, значи. Значи половина работи. Би някакво животно, например. Добре, да бе, аз знам. То половина да изписва, нали? Да. Добре, чакай да пробвам с другия. Ето сега ще виж. Ето, гледай в чата. За комбат лога. Комбат. Така. Комбат лог, диса команд, добре. Комбат. Така. В коментарите Ана Стоянова ли беше Мад Драгон? Да. Написа запис и нали никнейм в скайпа, да. Но аз не знам с каква снимка е. Мад Драгон, ако гледаш това видео, напиши долу коментари с каква снимка си и аз ще те намеря и ще кажа дали си одобрена да играеш този сървър или не. Добре, не. Ще кажем. Добре, де. Ще кажем. Кой? Тук Допсик, чакай се порта, Да си махне гъмато. Махни гъмато. Аз не съм с гъма. Сега трябва да чакам нос. Аз бях включил гъма само колкото включа да направям пугините да видя дали работят. Ма комбат лого нещо не работи. Аре, тук няма ли камък, бе? Комбат лого не Тук работи. май няма камък. И да. Да, хора. Да. Извинете за шума, който чухте, просто при мен... И моя, ако се чува нещо. Извинете. Най-накрая намерих камък, бе! И да, хора. И аз за малко за пауза. Сега ще е. Сега идваме, хора. И тук сме, хора. Малко бехме на пауза. Имам стъкло, откъде ми е стъклото? Откъде ми е стъкло? Откъде ми е стъклото? Имам стъкло в мен. Преди го нямах. Сигурно, не знам.
Аре, ти слагаш плагини ли? Да, слагам... Махам за Mob Health и Combat Lock, защото Mob Health не съм целебаш плагина, а Combat Lock не действа. Като излезнеш ще съм премахнат това ли? Не, само ще релодна малко, после пак силен. Ще спреш на пауза там, колкото да не видят първата. Не искам да ме видят първата. Че се тя бъдеше много трудно. Мълчи бе! Аз няма да я казвам, че не е трудно. Не мълчи! Чей, добре, да. Че бе да ти. Да кажеш моите. Направо. Аз знам твоите мога. Така, да продължим с клипа. Добре. Аре бе. Айде, клип продължай. Клип Аз сега събирам и търся място. Събирам си материали за нова къща. Събирам и храна. Имам 6 пържоли за сега. Аре, трябва да сложим регион на спална. Нали бе? Той не чуе. Кой? Викам, трябва да сложим регион на спална. Той сложи. Сложи ли? Да. И на ваш survival да сложи на регион. Защо не съм Сложи забелязал? не бе. Защо не съм Ти забелязал? много ти ще направиш. Защо не съм забелязал? Ти също не си забелязал. Не знам. Защо знам? Ти каза Сисо, ама няма нищо. Той без това отгоре ми пише Сисо ТВ. Да. Май това ще бъде целян епизод 2. Така направи, че релог на света. Карай. Гъби. Ще вземам гъби. Гъбите, как ще направим гъба на супа? Какви гъби ни трябваха? Гъба? Направи си купички. Че червени. Да бе. Знам. Имам 3 гъби. Защо па точно 3 гъби? Кажи ми. Ще се зве. Една кафява е така червенка. Трябва да си вкарам крави. Крави? И прасета, и овци. И всичко. Той има много. Всичко. И какво много? Има много. Има, ама... Как ще ги довлечем? Прасетата с картофи. С моркови. Трябва ти моркови, трябва да намерим село за моркови. Можеш? Да. Може да си направим градина. И ние ако намерим село, мога там се пренесем. Може. Свим. Така че няма да се развиваме много, защото като намерим село... Ако намерим диаманти... Ако е голяма. Ако е голяма дума. Защо е голяма дума? Не знам. Кажи ми, ти кажи. Казвам ти да ми кажеш. What? Колко сапли човек ми падна. От едно дърво, 2 саплинга. Той може да ти падне и 5 саплинга. От едно дърво. Да. До сега ми не е падал толкова саплинга от едно дърво. 5. На Skybox съм оцелявал най-много 4 саплинга от едно дърво. От първото дърво. Може? Не. Може. И... Да, хора, това беше от мен. Ако ви е харесал клипа, се абонирайте и дайте лайк нагоре.
И да забравяйте да гледате и другия клип на оцеляване епизод 3. И това беше от мен. Епизод